Смисъл, тя е страшно несериозна. Да не е людски жртва, да не е страдање луѓи, да не е мржње, тоа би била комедија. Ако не бяха човешките жртви, ако не беше омразата, ако не бяха страданията, това щеше да е пълен фарс, комедия. Само што у тој комедии страдавају луѓи и у тој комедии су овај су у задњих 100 година толики остали без домовине, без главе, без имена и презимена, без свега. Само че во тази комедија всушност толкова хора остават без домове, без име, без живота си, без идентичност. Нещо се изключи. Е сад, за разлика од нас, балканаца, французи и немци су се након 1945. Почели напросто понашат рационално, почели су се понашат разумно. Да, за разлика од нас, за балканите, не е ништо важно. Французите и германците след 45-та година просто започнаха да се држат рационално. Ја не знам шта би се требало догоди да се балканци почну понашат разумно. Не знам какво треба да се случи, за да може хората на Балканите да се држат рационално. Може би треба да четем повече литературите си. Люде кои не читају е немогуче присилити да читају. А онима кои читају, со ствари чини ми се ипак јасне. Хората които не четат, не могат да бъдат принудени да четат, а тези които четат, за тях се пак малко или много нештата са јасни. Да, Марина? Сори, вече има само един въпрос. Аз имам три въпроса. А, добре. Единия, само не смеете на единия съм посредник. Вече той не е мен. Демек имам два. Първият ми се роди, като слушах историята за банкнотата. Югославската. Значи, Миленко изреди сърватски, сръбски, македонски, албански и словенски. Абе, къде е босмански? Босански јазик у бившој Југославији није био званичан, није био признат. Зато што се заправо цијели тај јазик звао српско-хрватски. По времето на бивша Југославија босански јазик не беше официјално признат, защото целият јазик се наричаше србо-хрватски. Али је за Србе био српско-хрватски, а за Хрвате је био хрватско-српско. И то је био модел да се једним и другима призна име језика, а да језик остане један. Само че за Србите това беше србо-хрватски, за Хрвате хрватско-српски, и това беше начин и на едните и на другите да се признае језика. Али немојте дали о језичком питању између народа бивше Југославије, јер то је чак и за балканске прилике једна неразумљива и компликована ствар, и сумњам да би то и бугарима било до краја јасно о чему се ту ради. Обаче не дајте да задавате вопроса за језика, тъй като това је една доста мътна балканска история, която дори за българите трудно ще бъде обяснена. Втория, който е разписия. Значи, Миленко Яркович, той е писател, колумнист, пишеш, нали, страшно много неща. Между другото,
благодарение на него романа на, на Мисия Лондо на Алек Попов се изчерпал целият тираж за 3 седмици, това ми го каза Ксения. Защото той написал една колонка за него, колко романа е хубав, прекрасен и така нататък. Сравнява го с Анте Томич, и, но това ще го оставим за по-нататък. Но много пише.